Една от големите атракции на международната специализирана изложба "Природа, лов, риболов" са ловните соколи. Те участват за трета поредна година в изложението. За трета поредна година участвате в "Природа, лов, риболов" с ловните соколи. Какво трябва да знаем за тях? Как се ловува с тях? И при тях всяка птица е различен начин на лов, но обикновено се ловува на дивеч и на вранови птици, зависи сега за какво се използва. При соколите се използва традиционен начин на лов от височина. Птиците се приучва да застанат в соколяра и човек се явява нейн помощник. Той трябва да дигне дивеча, за тя да го хване. При ястребите птицата се пуска от ръка, обикновено да гони най-често. И всяка вече е различно, зависи за какво се използва. Има ли интерес от страна на ловците? Интерес има обаче да ги стрелят. В смисъл, не ги обичат много. Мисля, че им ядат ярбиците, фазаните, докато, както и в старите книги ловни пише, враг номер 1 на фазани, ярбици, сокола скитник, който е. Все пак няма как на сокол скитник да хване ярбица или фазан в природата. Значи, ако няма човек или куче, което да дигне дивеча, сокол скитник само във въздуха би я хванал. Всъщност те не се явяват заплаха за тях. Най-голямата заплаха е там, където има струпване на ястреби, но има начин да се разреят, в смисъл лавят се птици и се пускат в местности, където няма чак толкова, но има хранителна база за тях, какво да ядат. Не са огромна заплаха, особено соколите. Ловният сокол е много рядък, дори изчезнал в България. Сокол скитник го има, но той трудно се вижда. Обикновено лети високо и само галабарите знаят си патат от него. Този, който държите в момента, какъв е? Алтайски ловен сокол. Какво трябва да знаем за него? Размера му е по-голям от нашите, тъй като и там самата плячка е по-голяма, не е като нашата. Тук основно лалугери, докато там вече и зайци, и най-различни патици и така нататък. С какво го храните този сокол? Дивечо гълбово месо, но не е от магазина. Не, има отделни случаи патешко, пресно патешко месо и така нататък. Каква е дажбата му на ден? В момента 80 грама. До 100, да кажем, на ден. А колко вода пият? Вода много рядко пият, веднъж в месец, ако пият и искат. Как се размножават? Трудно. Значи човек, ако не знае какво прави, по-хубаво да не се захваща, тъй като не е както два гълба да размножиш, така и два сокола. Иска съзнание, опит, да знаеш кой пол при кой да сложиш, кога и така. Не е лесно. Че рядко раждат. Не те раждат, но стига да знаеш какво правиш. Обикновен човек много си казват, тъй като струват много пари, искам да се занимавам, да печеля, но не е толкова лесно. Той, ако не се занимава с птица, не знае как да я предразположи към размножаване, няма как да стане. Тези соколи се използват и в градовете, нали така? В градовете обикновено там, където има струпване на врани и на гълъби. Прочистват просто на терена, значи и по летищата, където има вредът, пречат, дали цапат или просто има опасност да стане беля самолета. Пуска се птицата, с един кръг всичко се дига във въздуха и избягва. Докато и в чужбина използват звукови аларми, които да прогонват и малко не се получава. Свикват птиците и не се влияе, докато гръблята птица е за тях враг. А къде ги използват? В кои градове знаете, че се използват тези соколи за прочистване на такива птици? В по-големите, в Русия, в Лондон за гълбите гонят, Москва, там и врани много има. По-големите градове, където имат възможност да си го позволят. Скъпо ли? Скъпо е, най-вече иска време да се отделя. И храна, и средства да идеш, да изкараш птицата да полети, и най-вече време. Да речем 2-3 часа на ден, излизаш, трябва да я пуснеш да полети и така нататък. Има ли интерес тук от ловците на "Природа, лов, риболов" към ловните соколи? Има, но повечето не знаят точно с какво се сблъскват. То, както на всеки нормален човек, искам и аз да си взема, но като започне да му обясняваш, птиците трябва така да се гледат така и малко поразмисляват.
Екипът, представил на международната специализирана изложба ловни соколи, демонстрира на своя щанд и ножове с ръчно изработени декорации за ловците, ценители на красивите аксесуари. Уникалните хладни оръжия печелят свои почитатели не само сред българските, но и сред чуждестранните ловци. Какво е впечатлението ви тази година от изложението и от организацията тук в панаирния комплекс? Организацията е много добра, има посетители, има хора, които се интересуват от соколите, така че всичко е окей.